Професионална гимназия по транспорт Коста Петров, село Борован, обявява държавен план-прием за учебната 2024-2025 година в следните специалности и професии. Специалност автотранспортна техника. Професия монтьор на транспортна техника. Специалност спедиция, транспортна и складова логистика. Професия спедитор-логистик. Специалност помощник-възпитател в отглеждането и възпитанието на деца. Професия помощник-възпитател. За четвърта поредна година в професионална гимназия по транспорт Коста Петров се осъществява прием в професията спедитор-логистик. Спедитор-логистик е нова, модерна и интересна професия. Необходимостта от добре подготвени кадри в тази сфера определя и възможностите за реализация, кариерно израстване и високи доходи. Спедиторът логистик изпълнява дейности, свързани с планиране, договаряне, организиране, управление, контрол, отчитане на транспорта. През по-голямата част от времето си работи в офис с нормирано работно време и използва специализиран софтуер. Спедиторът логистик често се налага да взема бързи решения с висока степен на важност и да общува с контрагенти от различни географски райони, с различна езикова и културна принадлежност. Десетки момичета и момчета от различни населени места вече се обучават в професията спедитор-логистик. Защо и ти да избереш това? Защото благодарение на нашите квалифицирани педагогически специалисти, по време на обучението си ще придобиеш необходимите знания чрез изучаване на дисциплини от специфична професионална подготовка. Ще развиеш и ключови умения и компетентности, придобити в реална работна среда, чрез практически ориентирано обучение съвместно с нашите партньори, един от които е най-голямата транспортно-логистична компания в България – Дискордия. Какви са перспективите пред завършилите пълния курс на обучение по професията спедитор-логистик? Професионална реализация във всички дейности в транспорта, в които са включени логистични, спедиторски и складови услуги, както в български, така и в международни фирми. Завършилите пълния курс на обучение по професията спедитор-логистик получават следните документи: диплома за средно образование, свидетелство за професионална квалификация от трета степен, свидетелство за управление на МПС категория Б. Избери успеха! Повярвай в себе си! Стани част от нас!